Не 2 години гаранция за ремонт трябва да получите от фирмата, която сте наели за поправките в къщи или в офиса. При сключването на договора за плащане и срока за изпълнение трябва да е включен и гаранционен период. За да сме спокойни, че няма да сме поредния пример на поговорката да не ти влиза майстор в къщата, вече и фирмите за ремонт дават гаранция за свършената от тях работа. Най-често срока е 2 години. Става дума най-вече за ел и ВиК инсталациите и за по-големи ремонти. Ако ви предстои преобразяване изцяло, примерно на банята, то със сигурност трябва да получите гаранция. 100% при положение, че сте извършили необходимите действия по сключване на договор, платили сте си по банка, имате си платежните документи и сме си подписали приемо-предавателен протокол, че нещата са свършени така, както сме се разбрали по договор. Няма значение в какво помещение ще бъде правен ремонт и какво строителство. От най-старите познати панелки до най-новите блокове гаранцията е валидна. Така ще сте сигурни, че след няколко месеца няма да се наложи нови поправки и неудобства. Съвременните сгради пък се строят еднотипно, затова и там веднага след закупуването се налага да викате майстори. В 95% от случаите са необходими промени в местоположенията на определен вид комуникация, ток, вода, интернет, канал в банята, според вижданията на собственика, който ще живее в този имот. И все пак, за да сте по-спокойни за уютното си жилище или офис, от бранша съветват да имате и така наречената гражданска отговорност и за жилища, защото гаранцията на ремонтната фирма не покрива наводнения и земетресения.